Здравейте с новините по света и у нас. Все още има над 10 общини без електричество след поройните валежи от последните дни. Въпреки че времето се успокоява по данни на МОСВ и днес се очаква значително повишение на речните нива в Югоизточна България. Нивата на реките Места и Струма също остават високи. Язовир Студена продължава да се изпуска. Аварийни екипи са отводнявали къщи в селата Мировене, Требич и Волуяк тази нощ. През днешния ден ще продължат да изпомпват водата от къщи в район Нови Искър и Требич. Продължава и денонощното наблюдение на нивата на реките, преминаващи през територията на София. Към момента се изпълняват всички маршрути на градския транспорт в столицата. Високите води на Струма и Места нанесоха много щети. Само в Хаджидимово има около 15 наводнени къщи. Заради придошлите води на Струма край Благоевград евакуираха семейства. В Бургаско се стигна до затваряне на пътища и също до евакуация на хора. Един язовир и реките Маринка, Отманлийска и Изворска преляха. Това наложи хората от вилно селище Черниците да напуснат домовете си. На много места беше обявено бедствено положение. Започва описването на щетите от бедствието. 750 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. 7,7 на 100 са положителните проби от направените 9647 теста. 3945 остават в болница, 367 са в интензивни отделения. Остава трайна тенденцията излекуваните да са повече. 2706 са се преборили с болестта за последните 24 часа. 47 души са починали. През последното денонощие са вакцинирани 1619 души. Общият брой на вакцинираните у нас става 15780. Първите 2400 дози от ваксината на Модерна трябва да пристигнат днес. Създадена е необходимата организация в държавната фирма Булбио за съхранение и разпределение на препарата към регионалните здравни инспекции в страната. Страната ни е поръчала общо 500 000 дози от ваксината на Модерна. До края на месеца в България ще бъдат доставени над 75 000 дози от двата одобрени за Европа продукта срещу COVID-19. Очаква се и ваксината на AstraZeneca да получи одобрение от Европейската агенция по лекарствата до края на месеца. Долната камера на Американския конгрес подкрепи резолюция с призив вице-президентът Майк Пенс да се позове на 25-та поправка на Конституцията, за да отстрани от длъжност президента Доналд Тръмп. 25-та поправка позволява на вице-президента с подкрепата на основните министри да обявят президента за негоден да изпълнява длъжността си. Пенс отказа да го направи. В писмо до председателката на Камерата на представителите Нанси Пелоси, Пенс се аргументира, че подобно действие не е в интерес на страната. Следващата стъпка е гласуване в Конгреса за импичмент на президента. Самият Тръмп заяви, че 25-та поправка представлява нулев риск за него. Тръмп беше в щата Тексас на посещение на участък от граничната стена с Мексико, за да изтъкне постиженията си в борбата с незаконната имиграция. 7 души са загинали до момента в Испания заради бурята Филомена, която предизвика хаос в страната и блокира в снежен капан Мадрид. Армията беше мобилизирана, за да окаже помощ на закъсали в автомобилите си хора. Отправен е призив към възрастните да не излизат от вкъщи. Температурите в планинските райони източно от Мадрид паднаха до минус 25 градуса. Испания преживя най-мразовитото денонощие от поне 20 години. В Италия днес започва най-големият процес от 3 десетилетия срещу предполагаеми членове на мафията. Ще бъдат изслушани 355 обвиняеми, над 900 свидетели и 400 адвокати. Сред обвиняемите има политици, бизнесмени и полицаи. Изслушванията ще се проведат в Калибрия, един от най-бедните италиански региони, смятан за територия на най-могъщата мафиотска организация Ндрангета. Повечето от хората, които ще се изправят пред съда, бяха задържани при серия от международни операции през 2019 година в Италия, Швейцария, България и Германия. Мегапроцесът се очаква да продължи поне 2 години.
Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Остана да разберем и колко ще падне живака в термометрите. Сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Да, предстои понижение на температурите, по-чувствително и за по-дълго в края на седмицата, когато температурите сутрешните ще бъдат и до минус 10, минус 15 градуса на места в страната. Още подробности вижте сега в прогнозата.